Добро утро, веломаняци! Днес сме в един хибриден мод. Както виждате, каската е за маунтинбайк, клинчето е за шосе, а пък чантите отзад са за байкпакинг. Но това е по проста причина, че днес реших да се откажа от това да се кача на колата или на градския транспорт, за да стигна до едно малко по-отдалечено място. И ще караме няколко различни стила велосипед, които предразполагат различна екипировка. Така че натискаме педалите и ще ви заведем едно много интересно място. Дори и за маунтинбайкерите, обещавам. A few moments later. Намираме се в Eleven Bike Park, само на няколко километра от София. Това е най-новия байк парк в България и единствен по рода си. Тук сме с Митко Гайдов. И той ще ни каже малко повече за съоръженията, които са тук. И ние сме много щастливи, че може да си партнираме с тях. Тук може да тествате нашите колела. Ако нямате колела, може да дойдете и да вземете под наем. Така че, Митко, кажи ни малко повече за парка. Значи парка е първото по рода си съоръжение от този вид, както вече ти каза. Имаме над 15 трасета, открити и закрити. Имаме закрита велозала, която може да бъде използвана дори когато времето е лошо. Общо взето почти цяла година може да се използва нашето съоръжение. Имаме специално разработени детски трасета, които са за деца над 2 години и половина. И общо взето сме се опитали да направим съоръжението така, че да има за всеки го по нещо. Супер! Все още сме в много ранните дни на проекта. Преди колко време отворихте? Стартирахме началото на април. Да. Тоест това ще е първия активен сезон на парка. Да, точно така. Аз честно казано съм започнал като малък да карам Dirt Jump. И може би много от вас са запознати с места като Виражите, Монцата, София Ленд, Тройката, Блатото и не знам си какво още. Може ли да кажем, че това място комбинира всички тези локации? Да, абсолютно можем да кажем, че комбинира всички тези локации, плюс добавя много нови неща, защото има прехода от абсолютно начинаещ до много напреднал. Да. И според мен едно преимущество на това място е, че всъщност тук съоръженията са правени от хора, които разбират, а не от Иванчо и Пешо, които са хванали лопатите и просто са нахвърли малко пръст. Да, това го прави доста по-безопасно спрямо тези, които са, как да се каже, изкопани, после променени и така нататък, защото най-често какво се случва? Децата, които копаят тези скокове, те започват от първата им еволюция, научават се, скоковете стават все по-големи, но когато пристигне на този скок някое дете, което никога не е карало, всъщност за него е крайно неподходящо или е много опасно. Спомена, че трасетата тук започват всъщност от най-малките, т.е. 2 годишни. Какво наблюдаваш? Има ли повече интерес от начинаещи или по-напреднали карачи, които ви посещават тук? Определено ние имаме повече интерес от начинаещи. Нашата академия вече стана на 4 години. Имаме доста деца, които са започнали първите си стъпки при нас и всъщност имаме най-много деца, които идват при нас за уроци и за да станат по-добри в това, което правят. Да, супер. Как си представяш след 5 години да изглежда Eleven Bike Park? Трудно е да ти отговоря на този въпрос, защото ние това, което сме направили сега, то не може много да бъде надграждано. Да се надгради, да. Защото когато започвахме да правим парка, си представяхме едно нещо. След това решихме, че трябва да имаме и трасе за пътна безопасност, и трасе за най-малките деца и реално отделихме повече от 1 година в конструирането на това нещо и отворихме, когато имахме всичко необходимо. Две думи, можехме да отворим още миналата година, септември месец, но тогава щеше да е много бейсик парк.
и ние се напънахме да имаме всичко, което ни е нужно, така че общо взето това, което си представям, не може много да бъде надградено. Представям си, че искаме да имаме хубаво BMX трасе, искаме да имаме страхотен полигон за пътна безопасност, искаме да затворим залата, така че да може наистина да се кара на 12 месеца в годината, тя да е отоплена. Да. Това са посоките, в които ще работим, но генерално много голяма еволюция не може да се случи, защото ние Вече нивото е доста сме високо. оплътнили. Да, добре. Ако можеш да поканиш един световно известен райдер тук, кой би бил той? Само не казвай Жорката Радев. Да, той е световно известен и е тук по цял ден. Може би бих поканил Томаш Славик. Това е единият човек, който със сигурност би харесал много това, което е направено, защото е точно в негов стил. И бих поканил някой от старата генерация даунхил карачи, защото на мене са ми любими. Да. Какво би казал на някой, който се страхува да дойде тук или си мисли, че това не е неговото място, пък иска да кара колело, има желание? Бих казал, че това място е напълно достъпно и може да се научи съвсем спокойно на трасета, които са напълно безопасни и не носят никакъв риск за него. Също така, че може да изпита удоволствие от карането на колело на различни терени, с различни препятствия, които да са напълно обезопасени. Това ще го покажа на моята приятелка тогава. Да, напълно е подходящо. Да. Мога да кажа, че най-малкото дете, което се е научило да кара колело при нас е на 2 години, а най-възрастната жена, която се е научила, е на 75. Така че бих казал, че имаме за всеки по нещо. Супер, добре. Един аспект, който според мен е важен, лично, идвайки до тук с колелото, ако трябва да сме честни, да, няма велоалея до тук, но хората, които карат колело от повече време, знаят горе-долу как да се пазят, къде да карат, как да се държат в трафика. Какво правите вие тук във връзка с пътната безопасност? Защото ние като марка, за нас е много важно децата започнат от нулата, от най-малките, затова имаме и колела, които са буквално за бебешори, както се казва. Така че от тази гледна точка, какво е важно за теб? От тази гледна точка ние сме направили специален полигон за пътна безопасност. Там учим децата на основни правила за придвижване с велосипед и за нас е важно всяко едно дете да може да се справя в градската среда, като научи кои са най-опасните аспекти и се научи да се пази, докато се придвижва в града. Тоест, от една страна тук може да очаквате да се научите на умения върху велосипеда, които са свързани с различните терени. От друга страна, умения, които са свързани с оцеляване в градската среда. Точно така, да. Точно така. И те са подходящи най-вече за децата, които никога не са попадали преди на велоалея, на пешеходна пътека, не разпознават знаците и така нататък. Да. В този ред на мисли аз бих добавил само, че велосипедите не са само за децата. Има много родители, които искат да купат колело на детето си и след това просто тичат след него. Аз бих ги окуражил да се качат и те на велосипед. Тук също могат да опитат, да пробват по трасетата какво е, защото колезденето няма възрастови ограничения, няма каквито и да било ограничения, така че е за всеки. Абсолютно съм съгласен. Как се стигна до партньорството с Драг? Партньорството с Драг беше така логичното нещо, което може да се случи, защото Драг имат всички видове велосипеди, от най-малките до най-големите. Български бранд са, много по-лесно е комуникацията,
Въобще всички детайли около едно партньорство се уреждат много по-лесно и също така имат за всеки го по нещо. Добре, ами благодаря ти много за информацията и за разговора. Ние отиваме малко да покараме и очаквайте повече информация от нас за бъдещи събития, които планираме да правим тук. Както се казва, safety first. Слагаме си новите наколенки от драг. Има лява и дясна. Наколенка номер 2. Много са готини, защото са супер мекички и почти не се усещат, като си ги сложиш. Не забравяме каската. Той да я забравим, няма ни пуснат, така че закопчаваме, стягаме и газ. Не съм карал маунтинбайк от доста време, но, както се казва, старата любов ръжда не хваща. Це е единичката. Старата любов. Това тук вляво е полигона по пътна безопасност, където в момента Митко провежда загрявката на първата група. Учат се на резки завои, има маркировка, има конуси, резки спирания, завой, контрол над велосипеда. Така че всяка група започва с първо загрявка извън велосипеда, след това отиват на полигона за пътна безопасност и след това започват същинското каране по трасетата. Супер си покарахме и мисля, че сега е време да кажем няколко думи за велосипедите, които са тук от бранда Drag. Така че да започнем с легендата, C1-ката, която е съвсем нова, може би на около 2-3 седмици. Това всъщност е новата генерация G2. Модификацията е Team Edition, т.е. това е най-високата модификация на C1-цата. Идва с въздушна вилка, хидравлични спирачки, курвали с външни лагери, водач Моцарт, SRAM X4, 8 скорости. И рамката, естествено, тя си остава легендарна, както винаги, с подсилки на правилните места. Може да издържи, няма да го казвам, боксер, пип. Така че, да, това е един от велосипедите, който може да тествате тук и да карате. След 26-цата, която е за по-големите карачи и за възрастни, идва ред и на по-юношеските детските велосипеди, които може да видите тук.
от драг. Това е новия модел Armadillo, който е напълно нова геометрия и напълно нова рамка за деца и юноши. Той е базиран на 24 цолови капли, има хидравлични спирачки, амортисьорна вилка, рамката е с супер готин финиш, четка на алуминий и като цяло велосипед е перфектната база за навлизане в едно по-сериозно каране по пъмп тракове, дъртове и всичко, което децата могат да си представят. Минаваме нататък с небезизвестния Badger. Badger е в 20 цола тук и съответно по-малкия е в 16. Това е модификацията Badger Fun, който е отново с хидравлични спирачки, 7 скорости, амортисьорна вилка, по-грапави гуми, които са супер за тука, и рамката е супер лекичка. Badger е отличен от немското списание World of MTB като един от най-добрите юношески велосипеди на годината. И също по-малкият брат, това е Badger 16 цола. Той е супер лайт версията, който е с V-Brake спирачки за най-малките. Той е single speed и като цяло всичките по-детски трасенца тук се карат от децата с този велосипед. Той е един от най-леките на пазара в класа си. Съвсем скоро с Митко съм се разбрали, че ще им дадем и баланс байкове, които ще са 12 цола и те ще са за най-малките. Та най-общо казано, това са велосипедите на драг, които може да видите тук в Eleven Bike Park. Така че заповядайте да ги тествате.